Оказва се, че много малко хора разбират колко е важно да се самоусъвършенстват. Повечето смятат, че това е някаква вселенска даденост. Това, което е някаква вселенска даденост и тя не подлежи на промяна. Но истината е съвсем друга. За да сме успешни и щастливи, всеки един от нас трябва да се самообразова, самонадгражда, саморазвива. Всичко това зависи единствено и само от нас. Никой друг освен нас не е отговорен за това, което ние сме днес и ще бъдем в утрешния ден. И това зависи единствено от нашата мисловна нагласа. Зависи от нашето желание, от нашата воля. Ние сме тези, които проектираме и създаваме нашия живот. И то е отражение на силата на нашия дух, на нашето желание и воля в утрешния ден ние да бъдем по-добри от днешния. А вие как мислите?